Лъжата! Лъжата, че разказва играта. Не е виновна жената, не са и децата. Добро утро, балкански чучулиги! Заповядайте и влезте. Днескашната тема е лъжата. Сега ще кажа. Мастилко, какво се раздумкал пак сутринта? Ей, бухто! Първо вдигаш ръка, тогава говориш. Слушай и записвай. Трябва да се отскупнеш от прегръдката на комфорта. Най-добрата му атака е лъжата. Когато сам се лъжеш. Аз дам всичко от себе си. Спазвам храната. Тренирам. Не, това е част от лъжите, които си наговаряш, за да се залъжеш, че е достатъчно. Имаш ли 60 тренировки на месец? Нямаш, не тренираш достатъчно. И не искам да слушаме и тия малумни бодибилдърски реплики от сорта на "ще притренираш". Притеснявата при тренирането, а не те притеснява това, че си плюс 40 кила над нормено тегло. Това не те притесня. Да не взема да притренирам. Затова ще отида в залата. Днеска малко екстензии, малко лек преса, задно бедро. И стига толкова отиваме да ядем, защото пък да не взема да притренирам. Продължай да се лъжи, че ще станат нещата. Кажи го, напиши го, че нищо не знам, че нищо не разбирам. Че не се прави така. Излей агресията, след като истината те попари. Поне си вземи бележка, защото аз съм го доказал с всичките си клиенти, че има начин. И не е този да ходиш в залата, да си цъкаш на телефона и да си мислиш, че нещата ще се случат. След това да обвиняваш треньора си, да обвиняваш режима си, да обвиняваш всички останали освен себе си. Нямам нищо против тренировките в зала. Просто не забравяй, че ти не си бодибилдър, а ти си едно лоено колибри, което има нужда да погледне реално на нещата и да се вземеш в ръце. Спорта е здраве, лъжата не е. Ай, чао!